полезна дискусия, свързана с предстоящите парламентарни избори, предизвикателства и решения. Срещата промена в конструктивен тон, направиха се разяснения за създадената организация от страна на полицията, както и от 16-17 РИК, за гарантиране на честни демократични избори. Получихме уверението на прокуратурата, че ще гарантират заедно с нас честни демократични избори, както е и желанието от всички политически сили изборите да преминат по един спокоен, честен демократичен начин. Само с някакво изречение ще си позволя да ви запозная с създадената организация от областна дирекция на МВР Пловдив по предстоящите избори. Сформиран е щаб със заповед на главния секретар, на който ръководител съм аз, и участват по-голяма част от ръководните служители в дирекцията. Отделно от това, с моя заповед, във всяко едно районно полицейско управление има сформирани по две групи служители от криминална и икономическа полиция, които приоритетно ще работят по получаване на сигнали и от такива, които са подадени от граждане във връзка с нарушено изборното законодателство. Като такива групи има и три броя са в двата отдела криминална и икономическа полиция. Общо са сформирани 32 групи, мисля, че са напълно достатъчни и можем да проверим максимално бързо всеки един сигнал, който е постигнал при нас. Моля за създадена организация да вземе отношение и представите на прокуратурата. Здравейте от мене на представителите на всичките медии. Аз за първи път участвам в такава среща и благодаря лично на господин Бабев за създадената организация, защото една такава среща, която протече в един такъв формат и с участието на представители на различни политически сили, според мен е от изключително важно значение. На тази среща запознахме както от тях, така и всички, които присъстваха с организацията, която е създадена в прокуратурата. Както всяка година по време на избори, така и тази година, организацията е следната. В деня преди изборите, събота, сградата на прокуратурата ще бъде отворена от 8.30 до 18 часа, като всички граждани могат, когато имат някакви данни за престъпление, да подават такива сигнали до нас. Такива сигнали могат да бъдат подавани и в полицията, могат да бъдат подавани и съответно на сайта на прокуратурата. Както и на телефон 112. В деня на изборите, изборния ден, целият ден от сутринта до приключване на изборния ден и един час след приключването му, има дежурни прокурори, които ще се намират в прокуратурата и които ще приемат сигнали от гражданите. Искам да уверя, че всички сигнали, подадени до нас, ще бъдат разпределени забавно за отработване към съответните полицейски органи в максимално кратък срок. Даже сме имали случай да го отработваме за няколко часа. Идеята е да проверим това, което е подадено като сигнал и да преценим дали има данни за образуване на досъдебно производство. Сигнали могат да се подават по всяко време, имам предвид и преди изборите, и след изборите, когато действително хората имат някакви основателни предположения, че се касае за престъпление. Тук това, което го споменах на срещата, искам да апелирам към хората, когато подават сигнали, да не подават сигнали на различни места едновременно, защото това по никакъв начин няма да им помогне и по никакъв начин няма да допринесе за по-бързото отработване на един такъв сигнал. Напротив, в някои случаи се получава незабавяне, защото един сигнал се присъединява към другия. Идеята ми е да апелирам към всички, подавайте сигнали по възможност там, където ви е най-удобно. Имали сме случаи, подадени сигнали до София, до Пловдив, до къде ли не, които, разбира се, когато се касае за един и същи случай, ние ги обединяваме и ги решаваме, защото няма как прокуратурата да се произнася по един случай, няколко, по няколко сигнала различно.
Искам да уверя всички, че ще отработваме абсолютно всички, както сме го правили, сигнали, които са подадени до нас. Имало е през годините сигнали за всякакви нарушения. Не всяко нарушение е престъпление, имайте предвид. Някой път се касае за скъсани плакати или пък дали преди изборите за някакви нарушения, чисто административни нарушения. Прокуратурата пак е реагирала, като за тези нарушения е изпращала сигнала до съответната районна избирателна комисия. Апелирам към всички вас да имате доверие в нас и в полицията. Работим съвместно, не само по време на избори. Така че имате ли някакви данни за нарушения или престъпления, подавайте сигнал. По възможност е добре сигнала да бъде подаван от лице, което може да бъде установено. Защото подаването на анонимни сигнали, ако те съдържат така, как да се за достоверна информация, поне в това, което е подадено, ще го отработим. Но това затруднява работата някой път установяването на лицето, което го е подало, или пък самата работа на полицията затруднява. Ако трябва да се свършим работата честно и както винаги сме го правили, е необходимо да имаме така повече данни на тези, които подават сигнал. Благодаря. Това е, което има желание да изкажем. Здравейте, аз първо огромни благодарности към старши комисар Барев и всички, които участваха на тази среща. Това е първата по реда си среща, на която аз присъствам преди, провеждана преди избори. За нас, както е изключително удовлетворително, така е изключително важна среща, тъй като на нея успяхме да получим повече информация относно организацията, която всяка една институция провежда за изборите. И мога да кажа от името на политическа партия ГЕРБ, че сме изключително доволни от това, което чухме. Относно организацията и плановете за работа в изборни и преди изборните дни, говориха така институциите на всички въпроси, които ни зададахме. Имахме въпроси към Централната избирателна комисия, към работата на машините, към реакцията, която скоростта на реакцията, която трябва да бъде към всеки един постъпил сигнал и към всяка една нередност, която забелязваме в изборния ден. Мога да кажа, че ние очакваме провеждане на спокойни, честни избори в град Пловдив и благодаря, че ни бъде така да направим среща. Благодаря. Господа, за вземане отношение, тук приключваме. Имате ли вече сигнали или работите ли по някакви схеми за купуване на гласове, господин Грошев? В момента нямаме подадени сигнали за купуване на гласове, но уверявам, че ще бъдем да отработим един такъв сигнал, който е подаден от нас по същия начин, как по време на изборния ден. Тоест в максимално кратък срок. Винаги сме го правили и преди изборния ден, и след изборния ден, имали сме сигнали и преди, и след, отработка сме ни по един и същия начин. Това е моят отговор. За ваша информация, всеки един сигнал получен от полицията, незабавно се доклада в прокуратурата, така че господин Грошев ще ви отговори. А някакви акции предвиждате ли в тая връзка? Извън сигналите, имам предвид. Да. Смятам думата акция така за доста крайна. Ние ще направим всичко възможно. За да бъдете изборите първо спокойни и първо честни. Специални акции за изборите няма да се провеждат. Okay. Самите комисии къде ще бъдат разположени? На този етап още няма окончателна информация. Правим всичко възможно. Това да се случи на територията на Международния панел Пловдив. Съответно, подготвяме се за резервни варианти, но към настоящия момент не можем с категоричност да кажем къде ще се проведат. Надяваме се малко по-късно през деня да има окончателна информация. Панера ще успеят ли да се приготвят след технически? Добре, го и малко по-късно през деня ще имаме окончателна информация. Да ни кажете точно как се казва комисията и кой е виза на щаба и кой е виза... Може би за
Аз се разбрах. Кой е председател на щаба? И кой влиза вътре? В областна дирекция на МВР щаб съм председател аз. В него влиза заместник директора комисар Васил Костадинов, началник на охранителна полиция комисар Костов, началника на отдел икономическа полиция, началника на отдел криминална полиция, началник на сектор оперативен анализ и още няколко ръководители, които имат отношение по финансовото осигуряване и по материалното осигуряване. Щаб за нормалното провеждане на изборите или как това? За организация на провеждане на изборите. Аз може да се обърна към вас медиите с един апел да прокламирате пред обществеността, че всеки един гражданин, който има някакви данни за нарушение или за престъпление по време на извършване на изборите, да сигнализира полицията или прокуратурата, като ние може би гарантираме и конфиденциалността на неговата личност. Тоест, ако той желая да остане анонимен, стига да подаде сигнал, който да го проверим, може да му гарантираме това, да не се притеснява да подават хората сигнали, когато са свидетели, когато по някакъв начин до тях е достигнала информация за нарушение на изборното законодателство. Thank you.